Bobecka. Pesnička. Što pa da ne vide neko gama. Акустична гама. Удари, ще звучи. Простовката на акустичната гама е като за ре на ми мажор. Само че отдолу и се използва и този пръст. Значи горе промяната е като за целотонната скала. Значи тия пръсти върват по двойка или така може да се дига само тея. Горе променя то, но най-добре се дигат двата. Много класическо звучи тази акустичната гама. Сега ще видам. Аз мога да направя записи, като ги почна всичките подред. Сега понеже кавала има значи ре диез или този кавал е ре. Ре диеза трябва да го направим с отваряне на половината. Балон от вино става да ни мисля да на дъп. Да ви пиши другарката Висарионова. От моето село, което е гласно класно, но е класна. Другарката, то стана готова. Веде другия режим. На объркване на хората. Понеже е тука. Трябва с карма отваряне на половината дупка тук отдолу, за да се получи ре диез, после цялото отворено ми. Затурено ре. Излиза от девета дупка на кавала ре. И тук другите са допълнителни тонове, нали?
държат акорд. Ре. Отдолу кое трябва да е? Хроматично. До. Диез. Така. До. И ако сложим тука, да кажем, тука си. И като края на кавала, трябва да я ла диез или си бемол. И звучат. Нали, тук като толим всички дупки. Отгоре. Звучи последната девета дупка на кавала. И тук имаме едно, две, три. Значи звучи акорд. И този акорд може да се регулира. Може да се направи още един отвор. Да звучи примерно като акорд седмица, може да се увеличи, да се правят експерименти с това. Тук отгоре на кавала може да се дадат представки. Та гама я правя сега от ми. За да избегна разправите тук с отваряне на половинка дупка. Но в книгата за бансурито и изобщо бансурито на всички дупки има половинки се правят. Даже има и четвърт тона. Вече това е на слух там, тая музика. Тук има доста такива скали. Втората гама от моя телефон, програмата Piano Companion. Адонал Малак. Това е някакъв макам, може би. Сега ще чуем. Значи започвам да ги карам така на поредица, да ги сяме до идеята да ги проверим всичките гами. Ето така ги има на ноти, пианото. И тук са нарисувани полутонове и буквените значения. Удобно за музика, за правене на музика, за импровизации, за композиране. Така. Във Варна, в Морската градина съм. Значи отдолу пръстовката е така. Ми. Фа. Фа диез. Сол. Ла. Горе пръстовката е като за ре мажор. Си. До диез. Ре, ми. Ако с тази долната пръстовка, с тези трите пръста, и тук само тия двата по двойка или то ни го дигаме. Направим така. И на горната, на горния регистър също дигаме тия трите, а не така. И става много интересна мешаница.
сяпал сменим отдолу. Се импровизират, да се използват. Най-добре да знаем или да го чуваме тъжно ли е, радостно ли е. И примерно може да сравним с предната. Приличаме малко като целотонната гама. Добре. Едната започва весело. Може да се правят модулации, примерно едната да бъде свирана с един тон по-надолу, другата с един тон по-нагоре. Може да се направят по принципите на TSD, но трябва писани предварително. Например, първата като започва от първата започва от ре. Така пишем така, да кажа. Сега втората гама може да я направим. Тук почваме да броим. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Те. Четвърти тон. Субдоминанта. И петия доминанта. Значи другата гама трябва да започне така. Другата гама трябва да започне от Sol Dies. Понеже тази програма тук са само за Sol, срещна малко затруднения. И може да се направи по принципите на движението на мелодията да става по акордите. Първи, трети и пети тон. Примерно, сега може да пробваме от F, DS, Fa, DS, да видим тази втората гама, да направим Fa, DS. Fa, DS. Първата акустик.
И, да кажем, третата гама вече бъде, пиши Аеолиан. Аеолиан е еолийски. Това е натуралния минор. И тя ще бъде от Ла. Направо сега знаем тя по целите ноти. А, Б, Т, Д, Е, Ф, Г, А. И така. Мелодията може да се развива по тези пътища. Така, вижда ли се добре? Малко. Така трябва свети. Тъй... И сега да пробвам. Сега от Ла започваме. И така, това е произволно композиране. Не е произволно, ми по... от първата гама. Взимахме първи, трети и пети тон. И в другите гами започват от тия тонове. И накрая хубаво да се свърши пак. Значи обикаля птичката тук, така, така, така. И пак се връщаме на тази гама. Може да се разработят много красиви неща. Това е математиката в музиката. И така. Значи хармоничен. Минор от ми.
хармоничен си на минор. От ми. Защото от ре пак има ре диез. Huh.